става само когато присъствието на Бог е в тебе. Тогава можеш да го видиш, тогава можеш да го разбереш, но трябва да си отвориш сърцето сега и да кажеш: Господи Исусе, аз те каня в моя живот, елай ме изпълни от главата до петите, промени ме, направи ме друга личност, друг човек. Не искам да продължавам да бъда същия човек, искам да благоуспявам, искам да нося светлината на Твоето присъствие, характер, аромат, навсякъде където отида. Искам да нося моят аромат, искам да нося Твоят аромат, Исусе, чрез силата на Святия Дух. Предай сърцето си, душата си, мислите си, тялото си, всичко в ръката на Исус. Там е най-сигурното място за живеене, скъпоценни братя и сестри. Посланието ми към теб днес е, че Бог прави и иска да направи за теб чудеса и знамения, които ти не заслужаваш. Защото никой не заслужава. Спомням се едно свидетелство на Иван Бабулев, когато Бог го завел в рай, му и показал небесното му жилище, къщата му. Той е казал: Господи, аз това не го заслужавам. И Бог му е казал: да, ти не го заслужаваш. Никой не го заслужава, но е по милост, по благодат. Затова, че радвай се. По милост Бог ти дава, по благодат ти дава, от любов ти дава. Бог те благославя, Бог те издига, иска само да го прегърнеш, да предадеш живота си на Него. Търсете моето царство, ти казва Той, и моята правда, и всичко останало аз ще промисля, аз ще го направя в живота ти, казва Бог. Не се опитвай със собствени сили. Моята ръка е силна да ти помага, да те избавя, да те изцелява, да те освобождава, да промисля за твоя живот и твоето семейство. Не чрез сила, ти казва Бог, не чрез мощ, но чрез моя дух. Всичко е чрез силата на Святия Дух в твоя живот. Бъди благословен в днескашния ден, в името на Исус Христос от Назарет. Сподели това видеопослание, коментирай го, следвай страницата ми и бъди благословен. Не се предавай, не се причупвай пред врага никога. Бог е с тебе. Амин и амин.